каква е разликата на изкачване да изпреварваш и на спускане да изпреварваш? С един и същи товар си. Там изпреварих на пета, но там преди да ми тук на пета. Да, тук на пета. А? Тук още на пета. Да. А, тук на пета не може да берете, няма. Тя няма такова. Не може. Оборотите трябва тук. След малко следва едно посочно. Пъли съм, защото не пропусна линията и... Не питаха, дама, значи следва малко. Даже след по-малко 2 км. След 2 км не трябва да се отклоним там да се завъртим на... На малко тайна. Тук е нещо... Отстрани, за да става бяло. На завоите. Абе, я се кротни малко от пететенце. Тихо! Това е
Хайди! След малко. След половин час. Да, може би се опитва да бъде, ама...